Проверката на окръжна прокуратура Монтана, която беше извършена във връзка с множеството сигнали на граждани относно опасното състояние на язовир Огоста, в крайна сметка предизвика действия от страна на отговорните институции. Припомняме, че със становището от май 2018 стана ясно за редица нарушения и пропуски. Преливникът е едно от съоръженията, които са в изправност, но за съжаление в грижата за него откриваме небрежно отношение. За жалост не са в същото състояние и другите съоръжения. Може да погледнете, да видите в какво състояние се намира бързотока, двата енергогасителя. А в отчаяно състояние се намира и корекцията на река Огоста. След многото така обяви, които направихме за язовир Огоста, работниците на напоителна система изкосиха суки от кос, обаче те си помислиха, че това се прави един път и край. Ето, вие виждате, че то пак поникнаха гора и така. Да не говорим, че храстите, които изсъхнаха вече, ето къде ги набутаха в преливника, които утре, ако мине вода, ще бъдат занесени, ще затлачат надолу корекцията, бързотока, енергоситови. Свързахме се с пресцентъра на напоителни системи ЕАД, откъдето ни увериха, че до края на деня преливникът ще бъде почистен от въпросните сухи храсти. На тема безопасност, жителите на Монтана са категорични, че притеснения има. Прокуратурата съвсем тактично беше написала, за според мен да не плаши хората. Заключение, в което пише, че в момента няма опасност за гражданите или за жителите, или както и да. Те са го написали според мен много тактично, за да не плашат хората. Но какво означава в момента? Ами аз питам, ако в другия момент дойде високата вълна и прилява, тогава кой момент ще гледаме? Да, в момента няма, защото в момента язовира не прелива. Ами ако дойде момента, той може да дойде винаги, той може да дойде след един месец, след една година, след две години, но прелее. Тогава, ето ние сме тук и когато виждаме водата, тръгва из града. Хората от населените места в област Монтана, за които прокуратурата излезе със становище, че са потенциално засегнати от заливане от язовир Огоста, очакват отговорните институции да се вземат с решение на неотложните проблеми на този обект, който засяга националната сигурност на страната. Предприеха се, според мен, палиативни действия. Показах ви, нали, започнаха да косат тревата, сложиха някакво видео за камери, оправиха ограда някаква, оправиха осветление. Тепърва пишат, че ще проектират, ама кога за в бъдеще никой не знае. Важното, че в момента от тези сериозните неща, свлачището, мокрия откос, затворните органи на язовира, отводящия канал и корекцията, абсолютно нищо не се прави. Говори се нещо тепърва за бъдеще. Кога е това бъдеще необразимо, никой не знае. Посочените проблеми, свързани с експлоатацията на язовир Огоста, ще бъдат разгледани подробно и по-отделно в репортажи, които ще бъдат излъчвани в емисиите новини на телевизия СКАТ.